че дори да месец приключат тия неща. Колко така смятате, ако може да кажете, да инвестирате поне в инфраструктурата, това, което правите в момента на Българска армия? Ако може да кажете някаква сума? Сега днеска? Не. В момента или не, за бъдеще? За бъдеще мога, но да кажем, примерно, дай да вземе крачка след крачка. Нали, първо да вземе концесията, после ще кажем и така. Ние, защото като кандидатстваме за концесията, ние ще опишем инвестиционните намерения, колко пари може да инвестираме и така. Най-подготвена документация за концесия. Обаче излязохте еднолично с еднакъв голов резултат с другите водещи отбори, Левски отбора на Литекс. Коментара ви за всичко това, което се случва. Аз между другото се радвам повече, че показахме хубава игра в Пловдив, отколкото на това, че сме направили еднакъв голов актив с Литекс и с Левски. Нали? Значи в момент специално на мен ми хареса играта. Нали, като, защото все пак знаете, че ни предстоят две тежки гостувания. Едното е в Сливен, където последствие е Стара Загора, и другото е в Москва. Нали, кое е по-тежко ще видим. Доволен ли сте като цяло от представенето на отбора на Атлетика, все пак старта на новия шампионат? Ами, малко бях така на края на предела на сидите на матча ЦСКА Дери, когато свършихме 0-0 на армията. Но вече след този матч така съм спокоен и не мога да кажа какъв стойност на отбора в момента Локомотив Пловдив, защото се получи така, че ние вкарахме, нали, повече така, даже играта ни по-спореше, нали, може би последните там второто по време. Нали, но все пак смятам, че Локо Пловдив е по-стойностен на отбор от Дери Сити.